Здравейте, САЩ, аз съм Далито Майнкрафтър и днес ще правя реакция на новия супер странен клип. Типах си лайно. Да, Рос е реагирал на него. Не ми казай, че го копирам. Не го копирам, сори. Гледам го, но не го копирам. Но... The life, nigga! Тук всички са една в тази страна. Между другото не съм ти приятел. Ти му казваш, ти си лайно. Ей! Някой ти пише в Фейсбук, че между другото не съм ти приятел. Ти му казваш, ти пък си лайно. Шейк дот. Мама ти! Не му стигна дъха. От Twitter и на Фейсбук. Между другото не съм ти приятел. Ти му казваш, ти пък си лайно. Ти пък си лайно. Тук ни останаха един нормален човек. Само лайна. Останаха в този гадски свят. Само лайна останаха. Само лайна. Само лайна. Само лайна. Останаха в този град. What the fuck, човек? Всички тук са лайна. Най-голямото лайно. Много е добър. Прекалено е добър. What the fuck? Един човек и той съм аз, който не е лайно. Другите всички са лайна. Значи и аз съм лайно. През 5 минути. Вижте ме, аз съм от лайно. Те са лайна, всички това в този град! Не знам, на това дете май са му давали нещо. Някоя там тревичка. По-необикновена тревичка. Айде де. Ех. Сега нещо страшно. Скери. Добре. Jumpscare? Номер 1. Добре, пътуваме в село Разград. Не е за малки деца. Това сериозно? Това е реклама. What the fuck?
Номер 2. За първи път гледам този клип. Сериозно. Събул се на някакъв шум на... Да бъдем подготвени. Това е... катерица. Добре. Ще си бъда подготвен за всеки случай. Ало, няколко са. Горкото. Ау. Живо е. Мама ти мръсна. Ричард. Ти змията. Това не беше. Няма да гледам повече. За всеки случай да не сънувате кошмари вие и аз да не сънувам кошмари, така всичко да се оправи, нали? Това беше всичко от мен. Не забравяйте да се абонирате, коментирате, харесате клипа. И да, ще се видим както винаги следващия път. Чао! Пам! Още ли гледаш, бе? В този случай. Майкъл Джаксън на Legs Goes to земля. Motherfucker, не мога да го прочита. Listen carefully. This sexual audio on original clip. Добре, това мисля, че съм го гледал. Влизат в къщата на Майкъл Джаксън? Да. What the fuck? Майка ти! Спи с негри! Не харесвам катерички. Не харесвам вече катерички. Това мисля да не го гледаме. Треперя. Не беше ли по-късно? Шибаняци. Ръката ми. Това... Не, това вече няма да го гледаме. Това няма да...
Зитен Штранзен, чао! Да, това беше всичко от мен. Този път сериозно. Не забравяйте да се абонирате, коментирате, харесате клипа и ще видим както винаги следващия път. Чао!